Ех, живота е прост. Жената вика хвърли букука, аз викам хвърли ти. Аз хвърлям ракия. Пешо, пак ли стоиш само на масата? Ма не съм седнал само, аз медитирам. Това е йога по български. Поза ракия старатор. Цената на ракията се качва. Край! Това е вече национална катастрофа. Трябва протест. Да бе, протест в кръчмата ли? Естествено, народът трябва да се събере на маса.